дошли в крайния епизод, където превзимаме целия свят. Сега ще кажете, нали превзимаш целия свят, защото това е последния епизод. Защото целта ни беше, защото много ще е трудно, защото ние сме България, сега сме превзели не сме превзели още Грузия. Следно колегата ми ще я взима. Трябва да таковаме. Днескашната цел е да превземем Иран, да. Не, нямаме днескашна цел, то това не е общата цел. То това трябва да направим. Целта ни в тази игра е да превземем Иран. Вие, кой искате да спечеля във войната? Израел или Иран? Аз съм, що да года за Израел, не знам само. Аз съм за Израел. Що ти е, но, брат, то тя. Вие знаете ли колко е странно това? Нали тук изглежда, че Израел е огромна, по-голяма от България. А всъщност Израел е по-малка от Македония. Това не го знае. Да, Израел е по-малка от Македония. Израел! Да. Най-развитата държава в света ли беше? Не. Една от най-развитите. Точно тя, ако беше най-развитата, става малка територия, само да им дадеш една вилица, както и... Китай, аз мисля, че Дубай е силна държава, тя хич не е силна. Добър. Кой звъни, ба? Приятели, трябва да приключваме клипа, чакайте ма. Сега, приятели, вие разбирате ли колко ми изли в момента? Аз правя клипа и ми звъни приятели ми да ме пита: брат, аре да играем Roblox. Чакай малко. Аз не съм се прочил, мисля, че не съм се свършил клипа за YouTube. Ти пак искаш още да играем. Може пък да направим клип с него. Едва ли ще се съгласи. Ти на един мой приятел не му дадат да се абонира за канали, защото си мисля, че ще му взимат пари. А пък... Това не е вярно, нали? Абониран съм за над 100 канала сигурно вече. И не са ми взимали пукнат лев. Толкова са ми взимали лев, Айде! Бастуняци! Може да приземете една точка, както вика моят приятел. Не. Браво бе, бастуня. Като бастуня. То верно ли ще умре за една точка? То аз колегата мога да го спра и тук. Аз викам, аз съм превзел почти целия Иран, то аз колегата трябва да го спирам. Докато аз не съм превзел нищо от Иран. Аз не знаех, че Иран е чак толкова голяма, бе. Как може Иран? Дон. Не, остров от Иран няма да го превзема. Добре, трябва да го превзема, нали целта ми е това. Вижте Иран, Дон, 8 пъти сигурно е по България. Плюс 65. Израел! Брат, колкото Добруджа е голяма. И прави война. И ето с Букук е тук. Не Палестина, то и двете са Букуци. Не, да не гледат българи от Израел, че ще имаме проблеми. Не, че няма да взема металния профил да стане лошо, не подкрепяме насилието. Това, че ония ден с колелото от изнервящия панер ще да боснаш няколко човека, това е вече друг въпрос. Айде, Пафеди, отивайте да помагаш на брат. Те са двама тъпи братя, които са много слаби. Аз съм 200 000 армия, 300 000 армия. И забия с тези слабаци. Тук не ми трябва, аз няма да превземам целия свят, аз ще превземам само Иран. Можеше, нали, крайната ни цел беше да превземем Иран. Аз можеше
да докара моите приятели да станат другите държави, аз да им пусна да сме приятели, те да приемат и които трябваше да превзимам, като вместо да ги превзимам, можеше Рус да стана приятели, да премина през тях, за да нали танка ми да не умре и да превзема тогава Иран. Или те да ми дадат територия. Ей, тук, например, ако братовчет ми стане, какво е това? Не, аз не го знам. Това е Египет или какво е това? Не, го Египет е. Това е тук Египет. Буквално са с еднакви за мен. Има ли някаква разлика? Не. Сега представяш ли, за да дойде Иран и ще е като... Ко България прави тук? Бая бега! Обега! Човек, много се нерва вече. Айде бе! Щупи ме нещо. Бостоняците ги научихме как да плуват. Айде бе! Ако целта ни беше да превземем Русия, аз ще с кораби просто да хуем на територията. Вие нали знаете, че ние имаме достъп до Русия? Черно море, бата. Ай, така, жуп, оп. Той е тук, колкото по-нататък отиваш към Русия, той е толкова по-лесно. Где гледаш каква територия има? 16 пъти по България. Сигурно е. А това? 68 пъти по България. Китай, ню. В сравнение с... Тя Русия е толкова с голяма, че аз само частта на Европа не мога да я хвана в карта. Тя да отдалеча да се види цялата. Виждате ли? Тя се сбърчкала цялата на 6. Айде, Иран, че искам този стъп клип най-накрая да го приключва вече. 3 части... Вече 3 клипа подред превзимам Иран, айди... колегата му умря на това. Да. Верно умрял. Ти трябва да продължиш сам без брати. Да пак. Да? Не, и брат му е тук, бе. Даже тръгна на бегом преди брат. Кой ще стигне първи на преварата за 1 милион, които няма да дам аз 1 милион, защото събирам 1 милион и си купувам колело от OLX. И сега ще кажеш, кой е това колело за 1 милион, ба? Мале, съвсем скоро си изпълвам целта, най-накрая. Приятели, искате ли акаунт на Brawl Stars? Защото има все още такива болни мозъци, не говоря за вас. Защото от моя клас има няколко болни мозъка, където играят Brawl Stars, затова те... 50 лева и ви дам акаунта, играл съм от него с 62 героя. Ако искате, пишете ми в коментарите. Мога да го публикувам. Направо като си пускам таблет за продание, ще го пусна с всичко, само че акаунта ми на Roblox ще се разрива. Само за това. Нали, би трябвало, 100% би трябвало, защото на Truck Simulator са давали 100 лева за камиони. Само 100 лева за камиони. И на Brawl Stars са се давали толкова за джемове. Тогава, нали, като беше... Не. Бабе, брато, как дойде сам тук, бе? Приятели, ако искате да спечелите Майбах, се абонирайте за канала. От мене, чао!